периодично бяха. И казвате си, но ще пусна, че прави едно, че подиска и същата. Да, аз сега ще дам ти в пари и той веднага ли плаща този и ще ти дам после друг. Защото още от деня... И малко, значи ние сме докирали и изчислихме с Елена, че колите на запорите тя да взема 2 коли, никой ни дава пари. И мисля, 16, 15, и колите там 4, 18. Ние сме 6 човека, 3 по супер символично. И ние сказали, че ще ми даде, ама имала само в картата, не да ви казвам, че ми да, обаче аз не съм се решала. Даже вижката ми дай пари да имам за селата там на защото ми се после ще смотрим след капсалон. Че ходих да купувам капсалон за мене, за вижката и за Инес кола. И ти казвам, братко, 45 минути правиха този капсалон. Да, аз почти 15 викам, стана 2 часа, викам, аз ница бях правила, ница бях гледала, нищо. Ница бях наяла, викам, ужас. Ако трябва ли... Ами до нас не знам дали ти знаеш. Чувала съм се до нас. Не сме сам Той 4 писи има много хубаво да правя. Супер много место слагат, че работи ми се спускат като месо и бях с всичко и булки, салата, всичко много слагат. Много голямо и сега го маха на цената. Как ще издържиш, бе? Да. Ама никой не жал, че някакво повече. Бях гладни да разирам. Сме гладни. Знаеш, че са гладни са си. Ама там можеш да ядеш. Ако слушам за да се тук някакво повече. И какво си няма да сме забирала? Значи всяко едно е. Да, бе, дали си да го казвам. Това е добре, виж, даже и за храна не плаща. Готина е.